Здравейте и добре дошли в курса за помощни средства в грижите. Радвам се, че сте тук и отделяте време за толкова важна тема. Казвам се Изабел Юнгесблуд. Аз съм медицинска сестра и се радвам, че мога да ви придружа в този курс. Може би в момента сте изправени пред предизвикателството да организирате домашните грижи за близък човек. Или търсите подходяща помощ за себе си, или просто искате да се информирате, за да сте добре подготвени за бъдещето. Възможно е също така здравословното състояние на любим човек да се е влошило и да търсите начини да направите ежедневието по-добро и по-лесно за всички замесени. Без значение по каква причина сте тук в този курс, това е важна стъпка да се заемете с тази тема и се радвам, че сте тук. Аз самата съм работила като медицинска сестра, както в острата, така и в дългосрочната грижа и през това време съм се запознала с множество помощни средства за грижа. Те улесняват ежедневието както на хората, нуждаещи се от грижи, така и на медицинския персонал и на близките, които поемат грижите у дома. И честно казано, в много ситуации грижата за мен би била почти немислима без тези понякога толкова малки помощници. Защото помощните средства за грижа не само улесняват ежедневието, но и защитават здравето на хората, които се грижат, както и подобряват качеството на живот на нуждаещите се от грижи. Един ден в дома за възрастни хора ми е останал особено в паметта, защото именно тогава наистина разбрах колко ценни са помощните средства за грижа. Беше един напрегнат сутрин. Всички колеги и колежки бяха заети с това да мобилизират обитателите и да ги подготвят за деня. В нашето заведение бяхме наистина добре оборудвани, що се отнася до помощните средства за грижа. Така, например, за мобилизирането от леглото разполагахме с подемници за пациенти. Незаменима помощ, особено когато става дума за мобилизирането на много силно ограничени обитатели. Но тази сутрин всичко протече малко по-различно. 2 от 3 подемника за пациенти бяха използвани едновременно. А подемникът, който исках да използвам, изведнъж имаше технически проблем. Тъй като обитателката, за която се грижех, спешно трябваше да отиде до тоалетната и времето не стигаше, нямах избор. Реших да я мобилизирам от леглото до тоалетния стол без техническа помощ. Бях наясно, че това изобщо не беше идеалният вариант и не трябваше да се случва така. Но в този момент трябваше да намеря бързо решение и то без използването на подемник за пациенти. Разбира се, още преди това знаех, че помощните средства за грижа са основна част от грижите. Но точно в този момент осъзнах още по-ясно колко огромна стойност всъщност имат те. И точно поради тази причина за мен е особено важно да споделя това знание с вас и да направя значението на тези помощници в ежедневието на грижите разбираемо. Но преди заедно да се потопим в света на помощните средства за грижа, искам накратко да ви обобщя какво да очаквате от този курс. В първата глава ще научите какво точно представляват помощните средства за грижа, каква роля играят в ежедневието на грижите и как да изберете подходящите продукти, включително важни съвети за какво да внимавате. Във втората глава ще се посветим на мобилизацията. Там ще ви представя помощни средства за грижа, които подпомагат при ограничения в движението. Те включват, например, апарати за вентилация на пациенти, инвалидни колички и други помощни средства за мобилност, които правят ежедневието по-безопасно и по-лесно. След това, в трета глава, разглеждаме практични продукти, които осигуряват повече безопасност и комфорт в банята и улесняват личната грижа. Това могат да бъдат топлина за душ, дръжки за пара или специални средства за пране. Но също така и помощни средства, които помагат при обличането и събличането. Нека разгледаме по-отблизо тук. В четвърта глава ще говорим за помощни средства, които подпомагат изхождането. Към тях спадат подложки за защита на леглото, помощни средства при инконтиненция и други продукти, които правят ежедневието по-хигиенично и по-лесно. В пета глава всичко се върти около други практични помощни средства за ежедневието. Към тях спадат помощни средства за хващане и писане, които улесняват ежедневието при грижи и дават повече самостоятелност, както и практични помощни средства за организиране на лекарства. Шеста глава е посветена на темата за сигурността. Ще обсъдим, наред с другото, помощни средства, които намаляват риска от падане, като неплъзгащи се подложки, парапети или домашни аварийни системи, които осигуряват бърза помощ. В 7 глава става дума за комуникацията. Тук ще ви представя продукти, които улесняват общуването, като телефони с големи бутони и говорещи компютри.
В 8 глава всичко се върти около помощните средства за хранене и пиене. Ще откриете продукти, които улесняват ежедневието, като ергономични прибори, специални помощни средства за пиене или не плъзгащи се подложки. Накрая, в 9 глава разглеждаме продукти, които подпомагат при физически ограничения или улесняват справянето с тях. Към тях спадат, например, бандажи, протези, компресионни чорапи и други помощни средства, които правят ежедневието по-сигурно и удобно. В рамките на главите разглеждаме също така специални продукти, които могат да играят решаваща роля при определени заболявания или при специални предизвикателства. Независимо дали става дума за деменция или друго здравословно ограничение, ще научите кои продукти могат целенасочено да подпомогнат и да улеснят ежедневието както за нуждаещия се от грижи, така и за вас като грижещ се. Радвам се, че ще ви придружа през този курс и ще ви покажа различните възможности. Нека заедно се потопим в света на помощните средства за грижа.